and gentlemen, Mr. Haris Kotzilos. Today for us is a day of joy and pride. Емоцията е голяма, 7 години на върха, пожелавам ви още толкова. Пожелавам просто още 93 успешни години, като първите 7. И да стана на 100 и да направим едно голямо парти тук. С Бобо винаги сме на върха. Отлично, отлично! И най-важното, меко кацане и ние сме живи и здрави. Много приятно преживяване беше. Просто се почувствахме над всичко. Най-голямото удоволствие за мен е, че съм на този рожден ден и аз да им пожелая силата, здравето на скалите, годините на орлите и да пребъде